да няма атака. Нали ние към това се стремим? Не, Арес. Значи, идеално. Арес, не. Идеален си, идеален си, идеален си. Е, това е лична Не, охрана. Арес. Перфектен е, перфектен е. Не. Запазва спокойствие, ето Да. видите, Виж че ли няма, ръка? няма да стане. Виж ли Виж, ръка? че става. Ела му. Е, това е смисъл. Но Аре, виж, запазва браво, спокойствие, не аре, винаги браво. грубост. Не Браво. винаги грубост. Браво. Успокояваш го, Браво. хвалиш го, успокояваш го, хвалиш го. Браво. Идеален е. Ето Браво, като аре. свикна вече, вижда, че Браво, аз добре. въпреки че съм с Браво. ръкав, няма нападение, не е Браво. заплаха. Продължаваме да се Аре, разхождаме аре, и да правим лична охрана. Той не трябва да прави атака, аз съм бавен, спокоен, вървим си двамата паралелно така. Вървим Не, си, Арес. вървим си, вървим си, вървим си. Не. Така, Той вървим вече си, се заигра, вървим, той е. вървим. Това е смисъл. Ако е доберман, примерно, Не, или Ротвайлер, или белгийски, те са пикли и не могат да променят. Това нещо не могат да направим дела. Той има мозък в главата си, не е доберман. Доберман, ако ще да оголва зъбите, ме захапал кръка до сега 10 пъти. Не, Арес. Не. Не, спокойно, продължаваме да се вървим. Не, Продължаваме да се ма, той вървим. трябва. По-бързо темпо. Продължаваме Не, да се вървим. Арес. Да, Не. чудесен. Не, Арес. Чудесен. Браво на момчета. Аз Не, малко ще го моето, мъча. не. Браво, Не. моето Браво, момче. Арес, ела. Браво, Ела, миличък. Арес. Браво, миличък. Браво. Браво. Браво, душичко. Браво, Браво. няма. Браво на тази душичка. Браво, Браво. не, Арес. Спокойно, Не. моето момче, спокойно. Не. Браво на милото момче. Не, Арес. Браво, мило момче. Чакай аз да го Браво на момче. милото момче. Браво, мило Не, момче. Арес. Браво, Не. миличък. Да. Браво. Да, здравей. Здравей. Спокойно, миличък. Не, Спокойно, Арес. миличък. Спокойно. Не, Спокойно, Арес, миличък. казах. Спокойно. Не. Хвалиш го, Богу. Не. Хвалиш го, Браво, Богу. моето. Хвалиш го, Богу. Браво, Хвалиш го. Богу. Така. За днес Браво, това е. Трябва да финишираме така. Браво, Успокоено Не. куче. Не.